Добро утро от Централна гара София. Да, доста рано сутринта е. 5 без 20 в момента. И тръгваме на поредното пътешествие днеска. Отдавна не съм пътувал с влак и затова съм доста така развълнуван от този факт. Днеска ще опитаме някои интересни неща и съм измислил един много готин маршрут. Ето ще ги да използвам времето в влака за малко творчество. Тък му пристигам на гара Септември. Имаше много готин изгрев. Видях подпадъци и да, имаше доста интересни неща. Машиниста си слушаше някаква ирландска народна музика през цялото време, което беше малко странно. И докато седя и чакам бързия влак от Пловдив да дойде, на който е Мирко. Разсъждавам, т.е. не разсъждавам, а се досетих, че бях гледал едно клипче, някакви интервюта за машинистите. Ставаше въпрос за България. И да, тук е мястото да споделя, че като бях малък, мечтата ми беше да стана машинист, тъй като много се кефех на влакове и много пътувахме с влакове. И да, беше много интересно, гледах го колко... Говорих за инцидентите в живота на машинистите и така всеки един има по доста убити хора, животни и така нататък в кариерата си. Тези, които са с повече стаж и наистина не е лека професия изобщо. От друга страна ми е много интересно. И така, иначе времето е страхотно и всеки момент трябва да дойде влака. Так му пристигнахме до теснолинейката в Септември. Ето тук вече се видяхме с Мирко, взехме си по едно чайче. Ето тук обезвъздушават, може би парната инсталация. И да, много е готино. Чувствам се като тия влакове от 18 век. Иначе вътре е сравнително добре. Човек с капни, има контакти, точка. Тук сме спрели в Якоруда и чакаме на следващо идващия влак, за да може да се разминат двата. Пристигаме в Банско. Тък му излезнахме от Банско и се движим горе-долу между пътя и лифта. Една много красива гора. И продължаваме нагоре. Момента е 2.15. Надяваме се по светло да стигнем до хижата. Точно се отклонихме от главния път, от асфалтовия и тръгнахме по един много приятен черен път нагоре. И като в момента сме на около 1200 метра над морска височина, тя се качим на около 1800, така че ни остава около 600 метра денивелация. Вдясно може да се види река Демяница долу, наистина много красива. В един момент ще слезем додолу да я видим. Някакво параклище има тук. И голямо спокойствие, чуват са птички. Снега не е дълбок. Много спокойно, много готин маршрут и времето е страхотно.
Преди да продължим пътя си нагоре по долината на река Темяница, постояхме няколко минути, мълчейки и любовейки се на Юленския водопад. Снегът ставаше все по-дълбок, а гледките все по-уникални. И точно след като пътихме един сноубордист излязъл от гората, в която посока трябва да тръгне, се натъкнахме на малко заслонче. Се отбихме по една пътечка, малко отстрани от главния път. Много е готина. Обаче и си катери доста стабилно нагоре. Надяваме се да е шортката, ама само се надяваме. А има маркировка и следи от фрирайдери. Тук така, че сме на прав път. Тук можем да видим доста голяма снежна покривка, ето тук покрай реката се вижда така като е меря спрямо мен, на някои места се достига около метър и половина. И ето пристигаме на хижа Демяница. Коменчето пуши, бунгалцата са целите в сняг. Да видим какво ни чака вътре. И сега се чуем кое легло да си изберем. Тук до прозореца. Ма до прозореца ще е студено, човек. Искахме утре да видим изгрева сутринта. Прекарахме остатък от вечерта с група скиори фрирайдери. Хижарите ни посрещнаха с вкусен боб и телешка супа и по традиция си пинах от домашното червено вино, което принесах през половин България. Но каузата се заслужаваше. Идилията беше постигната. Оказа се, че има и китара на хижата, затова се подрънкахме малко. Преди лягане, излязох навън да погледам луната и си намерих нов приятел, който се влюби в брадата ми. Добро утро от хижа Демяница. Так му си взех кафенцето. Мой приятел дойде. Ето го и него. Здравей. Снощи. Нещо е срамежлив от камерата. Така. И наистина е много красиво, много спокойно. Горе има мъгла. Надявам се, няма да се спусне долу в долината. Ето снега е до покривите на къщичките тук. Нощувката беше супер, беше топличко в стаята, има си топла вода. Наистина много хубаво, условията много ми харесаха. И така, сега не чакате им пържени филийки, чакам да ги направят. И сега влизам вътре, хапна. Кажи ме, и ти ли искаш пържени филийки? Да, и ти искаш пържени филийки, ясно. Айде, идвай с мен, ти имаме за пържени филийки. Айде, заповядай. Влизай. Айде, влизай. Давай. Идеме за пържени филийки. Да. Чакаш да ти отвори. Добре. Ти си имаш тук купичка. Ай,
Тръгваме от хижа до Румяница и ще се опитаме да намерим Румянишкия водопад, тъй като на отиване нещо не ни се отдаде това. Тук имаме цяла група скиори и тръгнаха нагоре, фрирайдери, с тях прекарахме с нощи и времето е страхотно, слънчево. Долу Банско ще бъде и доста по-топло от тук. И така, удивяваме с колко много е снега цяла сутрин. Тук може да се види, може би на места има и до 2 метра. И... Айде, казваме чел на хижата. Тук беше много хубаво и тръгваме надолу. Но тъжна картинка. Тук са зарязали една ласка, дето има сняг. Доста по нея и чак тавана се изкривил. Вчера, ето тези неща е там. И виждаме на доста места. Ми става интересно какво точно са. Изкачихме тук в дълбокия сняг до тях. И реално са капани за корояди. И с идеята да спасят гората. Вътре има някакви пликчета с някакви неща. На тях пише, че няма отрова в тях. Да не би случайно някое животно да ги захапи нещо. Но да, просто за любопитство. Решихме да видим откъде идва другия път и не продължихме по туристическата пътека, а излезнахме на асфалтовия път. И сега тук се намираме разни шорткъти. Очевидно асфалтовия път, ако излезеш по-рано, първо доста удължава ходенето и второ няма много къде се ходи. Покрай пътя няма особено място, което го прави малко опасно. И трето не е толкова приятно, като да ходиш през гората. Така че аз так му бях казал колко са нечисти обувките. Обаче сега се поукаляхме малко, но няма ядове. Продължаваме надолу към Банско. Вече слезнахме дори и под снега. Придвижването е доста по-бързо от вчера, тъй като вече сме и наспани, свежи. Продължаваме надолу. Аз го изрежам. Нямам сила вече. Потренирахме малко и то малко, няколко набиране. Свалихме някое друго яке и вече се приближаваме към Банско. От десния ни край остана лифта, от левия край има някаква писта, на която ще вървим успоредно. Времето стана още по-топло. Сме по главната улица на Банско и в това хубаво време всички са излезнали на разходка. Хапнахме по един телешки бургер и сме готови за пътуването на обратно. Ето е църквата. Трябва минем през някой хранителен магазин. Имаме малка промяна в плана от автогарата в Благоевград. Решихме да не чакаме до влака и после Благоевград, викам, в Банско. И да, няма смисъл да чакаме толкова време, после доста дълго време да пътуваме. Решихме скачим тук на първи автобус, който тръгва след 2-3 минутки, трябва да дойде и да тръгнем към Благоевград, където ще продължим пътешествието, вероятно с влак. Ще видим нататък как стоят нещата. От планината можеш да получиш много. Тя го дава на тези, които я обичат.
Стотиците различни животински звуци, стъпки, растения, хрущението на снега под краката ти или звука на течащата река. Всичко ти изпълва с енергия и желание за живот. А Пирин е едно от най-красивите места, които съм посещавал напоследък. И със сигурност ще се върна пак.